На четвъртото място тази седмица застанаха малко странните искания на част от протестиращите. Няма никакви знамена, които да говорят, че има представители на политически партии. Има единствено български флагове, както и транспаранти, на които са изписани исканията на протестиращите. Съвсем се увляква в своите искания протестиращите. Вече искат фантастични неща. Кои ще са тези управляващи, които ще им хванат розов еднорог? Третото място е за тежките врати на Александър Невски, които не всеки е способен да отвори. Нека сега, епископ Тихон, да влезем. Да влезем, но не се отварят лесно дверите Господни, сърце мино. Грешен и слабоверен ми изглежда репортера Колев, нищо чудно и да блажи. Остави тази работа на епископа Грешнико. Тежка е вратата на Патриаршеската катедрала. Да, тежка е. За наказание кажи 10 пъти Отче наш и можеш със силата на вярата следващия път да я отвориш. На второ място настани Ути и неговите геройски напани да отвори една какво, Румене? Не знам! Бутилка шампанско! Дъщо се. Ей, изтощи се. Защо ли му трябваше да се захваща точно с тази бутилка? Да си беше сложил черно пиперче и вече щеше да се е прибрал у дома. И златния медал тази седмица печели митрополит Йосиф заради тържественото обявяване на новия патриарх. Имаме патриарх. Той е. Неговото име е Неофит. Румене, негово високо преосвещенство някаква поп-звезда ли представи току-що или обяви новият български патриарх? Неофит.